вечерта, посветена на Четвероевангелието на цар Иван Александър. Четвероевангелието на цар Иван Александър, музика, слово и образ. Приятни минути! Слава на Бога, прославян чрез Троицата, който изпълнява всяко добро начинание, започнато в Негово име, и дава след началото и край. Написа се този животочен извор на новата благодат, на пресладкото Христово учение и на Неговите божествени очевидци, ученици и апостоли, наречен Четвероблаговестник, но не поради външния му вид, шарки, злато, пресукан лен или украса от бисери и скъпоценни камъни, но заради вътрешното излияние на Божественото Слово и проявление. То наистина е като извор, появил се в безводна и жадна земя, и който пие от него, няма никога да ожаднее, защото той източва към него струи и наслаждава душата, весели сърцето заедно с мисълта и е като съкровено съкровище, скрито в сърцето. Това Евангелие, като го потърси благоверния, христолюбив, превисок и боговенчан самодържец, цар Иван Александър, намери го подобно на светилник, поставен на тъмно място, забравен и оставен от древните царе. Намери го като с божествено желание този христолюбив цар Иван Александър и като го показа, отвън го обкова с златни дъски, а отвътре със светли бои и злато живописци художествено го украсиха с животворните образи на владиката и неговите славни ученици. И както великият сред светците Константин, заедно с майка си Елена, изнесе из земните недра животворният кръст, така сега е и този Четвероблаговестник. Течеше годината 1356, Индик 9, и написа тази книга рабът на моя господар Симон